Здравейте! В това видео ще разгледаме важните неща, които трябва да знаем преди да закупим първата си камера. Да си купим първия фотоапарат е едно доста вълнуващо преживяване, затова се стараем да направим максимално правилния избор. Затова нека разгледаме какво е важно в една камера и как да си изберем от всички модели на пазара. Двете основни неща, които трябва да определим, когато си купуваме камера, са за какво ще се използва камерата, повече за фото или видео и какъв е нашия бюджет. В днешно време границата между добри фото и видео способности на един апарат е все по-незабележима. Тоест, повечето камери на пазара, даже и по-началните, ще ви предразположат с много добри характеристики, позволявайки ви да правите както добри снимки, така и много добро видео. Ако стартирате с идеята да развивате само фотографията си, например, имайте предвид, че след време много вероятно е да решите, че искате да развивате и видеографията си, защото това са две много силни умения, които се търсят на пазара. И е много хубаво, че в днешно време камерите позволяват това, без да се налага да закупувате втори апарат, който ще ви е само за видео или обратното. Та накратко, помислете дали искате първата си камера предимно за фотография и видеото да е на заден план или обратното. Каквото и да решите обаче, изберете камера, която ще ви дава поле за развитие. Защото ако вземете най-евтиния и базов модел на пазара, то много скоро ще разберете, че имате нужда от нещо повече. Защото възможностите на entry-level фотоапаратите, т.е. тези за по-начинаещи, не се простират особено надалеч. По-добра инвестиция ще бъде полупрофесионален фотоапарат, на който ще можете да се учите много по-дълго време. Следващото нещо, което трябва да направите, е да определите вашия бюджет. За да бъдем честни, повечето от нас започват фотографията като хоби и затова ни е трудно да си представим как заделяме над 2000 лева, например, за камера. Имайте предвид, че на пазара има много добри камери, които струват под 2000 лева чисто нови. Като например нещо от класа на Sony A6400 или пък от влогинг страната имаме Sony ZV-1F. Фотоапаратите с сменяема оптика обикновено струват повече от тези, които са с фиксирано фокусно разстояние. И това е защото фотоапаратите с сменяема оптика обикновено са камерите, които ще ви дават повече поле за развитие, тъй като имате много по-голям избор от обективи, които може да ползвате, повече аксесуари и така нататък, които ще направят опита ви с камерата доста по-широк. Също така, в повечето случаи, не винаги, тези фотоапарати имат повече свойства и повече функционалност, отколкото компактните фотоапарати. Компактните фотоапарати са тези, на които не можем да сменим обектива. Обикновено идват с фиксиран варио обектив, което ги прави много удобни за пренасяне и пътуване, заради своите размери, просто са много мънички, но там правим жертва с малко производителност и качество на изображението. Тук искам да отбележа, че закупуването на скъпа техника няма да ви направи по-добри фотографии или по-добри видеографии, защото добрите такива са добри благодарение на труда си и на опита си, а не на техниката. Ако все още не сте сигурни дали искате в бъдеще да се занимавате професионално с фотографията, то моят съвет е отначало купете си нещо евтино, с което да разберете дали това е за вас или не и така няма да съжалявате. Което ме води към следващия ми съвет и то е пазарувайте втора употреба камери. Представете си го като покупката на първия ви автомобил. Много по-добре е отначало да си вземем кола втора ръка и да не се притесняваме, че ще я потрошим или че ще я повредим, отколкото да си купим чисто нов автомобил от шоурума и да се притесняваме да го използваме и дори да не го изкарваме от гаража.
А и колкото повече време експлоатирате първата си камера, толкова по-сладка ще бъде покупката на втората, особено след като сте се запознали с повечето функции и сте израснали като фотографи. Нещата, на които трябва да обърнете повече внимание, когато разглеждате обяви за употребявани камери, са следните. Първото е Shutter Count, с други думи на колко кадъра е апарата. Shutter Count е по-скоро фотографска характеристика, тъй като видеото не е засегнато от него. Мислете за Shutter Count като пробега при колите втора употреба. Наколкото по-малко кадъра е камерата, толкова по-добре за вас. Стандартът за живот на камерите е от порядъка между 200 и 500 хиляди кадъра, но това не значи, че след това камерата ще спре да работи. Просто когато си купувате камера на около 50 000 кадъра, например, това означава, че не е използвана много и остава доста живот. Следващото важно нещо е през колко собственика е минала камерата, има ли документи за оставаща гаранция или документи, които да доказват кой е бил собственика. И не на последно място външни забележки, като дръскотини и някакви наранявания по корпуса, като самите забележки не са толкова важни, колкото е самата причина за тях. Защото не искате да си купувате камера, която е изтървана, намокрена или нещо и се е случило така по-грубо. Така, поговорихме малко за парите, нека преминем към следващата част, която може да е малко объркваща от начало, а тя е размер на сензора. Всяка камера си има сензор. Това е нещото, което пропуска светлина и следователно създава нашето изображение. Колкото по-голям е сензора, толкова повече светлина може да приеме, което на теория означава, че качеството на снимката ще е по-добро. Стандартът за размер на сензора е известен като Full Frame. Всички останали сензори се сравняват с него, като следващия по големина е Crop сензора, който е 1,5 пъти по-малък от Full Frame. Имайте предвид, че колкото по-малък е сензора, толкова по-малка е и цялата камера, както и обективите, които се произвеждат за нея. Съществуват много спорове между това дали Crop или Full Frame е по-добрия избор, но моята позиция е, че и двете дават предостатъчно добро качество на изображението. Ето няколко неща, които трябва да знаем и за двете страни. Главният минус на Crop сензорът е така наречения Crop фактор, който трябва да взимаме предвид при избор на обектив. Тук е проста математика. Умножаваме фокусното разстояние на обектива по 1,5 и получаваме еквивалента му в Full Frame. С други думи, за да постигнем вида на кадър заснет с 75 мм обектив на Full Frame сензор, ще ни трябва 50 мм обектив на Crop сензора, тъй като 50 по 1,5 дава 75 мм. Това е дълга тема, която ще засегнем в следващото видео. Следваща важна част за сензорите са мегапикселите. Колкото повече мегапиксели има нашия сензор, толкова по-голяма резолюцията на снимките. Тук отново видеото не е засегнато, тъй като различните формати, например 4K и Full HD, са с фиксирана резолюция, но за снимките има значение. Повечето камери разполагат с средно 24 мегапиксела, като има такива и с по 48 или с 61, някои са с повече. По-високата резолюция ни позволява да кропваме повече в постобработката, без да губим качество от снимката. Друг плюс е, че с повече мегапиксели можем да печатаме по-големи принтове. Уви, недостатъка на камери с много мегапиксели са големите размери на файловете, които заемат доста място на картите и на хард диска на компютъра. Следващото важно нещо, което ще разгледаме, е типа на камерата с сменяема оптика. Като имате два избора – DSLR и безогледални камери. DSLR-ите са с по-стара технология, затова препоръчвам да си вземете
безогледален фотоапарат. Искам да спомена, че DSLR-ите, особено втора ръка, в момента вървят на много ниски цени и са много подходящи за стартиране в фотографията и ще може да научите много с тях. Причината да се насочите към безогледалните фотоапарати обаче е по-новата технология на автофокус, на другите параметри, повечето функционалности и всичко това събрано в по-компактно тяло. Също така и факта, че вече повечето безогледални фотоапарати снимат 4K, докато много малко DSLR-и, особено достъпни, имат тази възможност. И на последно място ще си поговорим за марката. Коя марка да изберете? Всъщност, марката носи най-малко значение. Вече всяка марка произвежда камери, които се представят на много високо ниво. Най-важното от цялата работа е, че когато избирате марка, избирате екосистема, с която да работите. Всяка марка си има собствен байонет. Така се нарича мястото, където се монтира обектива към камерата. Всеки байонет си има име, като например на Fuji байонетът се нарича X-Mount, на Sony се нарича E-Mount, за Crop каноните байонетът е Canon EF-S и така нататък. Също е важно да отбележа, че например не може да сложите Sony обектив на Fuji камера, именно заради тези байонети. Може би най-важното нещо, когато си избирате марка, е да разгледате какви обективи предлагат, за да сте сигурни, че това ще са обективи, които ще ползвате години наред.